И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Кредо БГ, днес ще играем на... Днес ще се бием с Димитър, тук аз съм го строял това кралство. Питайте промастъра, не, друг път ще го питате, ако той прави клип, може да ви каже. И той... Добре. Не знам, човек. И сега тук би трябвало да се бием с този човек, ама с промастъра, ама няма. И той всичкото аз съм го строял, само да ви кажа. Да. И майче, аз този сървър аз съм си го направил, ама мене ще бижуе. Аз съм го правил този сървър, ама обаче проблема е, че промастъра не го намира. То пък няма хора и... Добре. И хора така, нали... Той е моя сървър, дето съм го правил. По принцип аз съм си го правил на синглплеер, нали, замъка си направих. Нещо като затвор, и тук сега ще ви докажа, че пише затвор. Аз съм го правил. Тук има зомбита, зомби виленджър и ето, пигмен има и оу! Да, и тук има много пушеци. И да, направи ли го? И така хора, това е моя замък. Нещо като ферма. Това е изхода от метрото, само да ви кажа. Ето тук е нещо като количките. Аре бе! Карай! И да, разбрахте ме за какво стана на въпрос. Тук се сред стол. Съм го направил. И тук пазач. И за билет. И тук е казармата, дето се стреля. И сега ще влезна при промастъра. В сървъра му. Имаш ли снимка, бе, промастъре? Окей. И хора, то по принцип аз сега... нали, играя в ето Multiplayer Master, може да си го изтеглите, MyWord, Димитър FGD. И хора, ще се бие ще се бием ли, бе, Димитре? За накрая ще се бием и тук. И не знам, сега той си е направил сървър. Сега да му видим неговия сървър. Може да си стиглите тази програма Multiplayer Master от Google Play. Да, ако те срещнат. Промастъра вика, ако може да играят с него, аз викам, ако го срещнат. Абе, джойнавам са, бе. Джойнах ли са? Да, ето ма. Защо съм в мене? Кой ме бие? Аз съм в пещера, човек. Мога ли да чупя тук неща? Човек, не мога да чупя неща, помощ! Помощ ви, в една пещера съм тук и виждам някакви лампички тук. Абе, човек, тук си сложил торч дори. Тук с такова, виж, сега чупя дърта, да ме видиш. Аз съм под едно дърво, бе, човек. Абе. Да. Виждам една оградка. Виждам една оградка, човек. Не. Тук дет си написал надписа. Дет си написал надписа. Бе, стига, бе. Аз, човек, от тук не мога да излезна. Ако се пробвам да излезна и пак да влезна.
Локации, добре. Мачи на мен ми бъгна сървъра. Бъг. На тебе бъгна ли ти сървъра? На мене, защото FPS-а ми на 6. Хора, само искам да ви кажа, че... тук сега ще са бими. Ред срещу Бу влез. Тук има някакво огнено я. Дабъл кил. Аз ще играя ред срещу Бу. И хора, нещо може да не съм ви... Просто пишете в Google Play... как се казваше мастър? Мултиплеер мастър. Ето, пак влизам в твоя сервер. Ако и в твоя сервер. Черен ми е екрана. Абе, пред който ти искаш, защото аз съм махам от тук. Хора, аз ви обещах поредица на Майнкрафт. И сега по принцип няма да е от мултиплеер мастера от тук. Какво съм строял. Показах ви замъка си. И да. Само да влезнам. Аз повечето поне играя в там замъкът ми, какво съм ви казал. Но обаче имам една стара къща там, която съм я строял. Ето. Първото ред срещу Бу е там, не ви покажах замъка, тем подобни. MyWorld, на Creative, второто. Искам да видя едно нещо тук. Тук майче дет направих една люка на Майнкрафт, която нещо не ми се получи. Не. Не, тук е старата ми къща. Тук е старата ми къща, дет съм строял нещо старо, нали, тук съм, стари неща съм строял тук. Ето, Кридио, нали, съм го написал. Той исках нещо да ми се получи, но на мен не ми се получи и го гръмнах. И всичко стана на манджа с грозди. Тая къща е на поне на 4 етажа, на 5 етажа, FPS-а ми е на малко и после ми го изтрия автоматично и пак от начало трябва да го правя. Опитвал съм го. Тук ми са кучетата. Чакай първо да спа. Нагоре не съм слагал предмети. И имам емералди тук да чупя и... диаманти. Ето ми е старата къща, която първия построих. От тухли, такива са такова вратите. Той е нещо като мой приятел Снежен човек. Ендер чест и чест. Ето тук са моите неща. Поне за храна. Той е нещо като баня, само да кажа. И ето тук водата е, нали, ето. Ако искам да спра поне водата, аз сега на Creative трябва да си слагам вода или направо да си правя едно желязо кофа и да отивам да си имаме оттам вода. Просто и от тая ръчка да тискам така и си спирам водата. Да. Само трябва да внимавам някой път да не е паднал там. И да, хора, това е само видите, исках да ви покажа, нали, поредица на Майнкрафт.
тук е мой приятел. Здрасти, бро Коста. Бум. Сори. Значи, да сме приятели, ето ти една бишкотка. Или мечи, аз по всичките ти ги фърлях. Не, защо ги фърлям всичките? Аре бе, защо не мога да ги фърля? Ето си бишкоти, да не се сърдим, че не съм... Ето яш малко там. Какво си направил с бисквитите, бе? Аз ти казах да ги ядеш. Окей, вземам си ги. Дърбо. И тук нещо показах, нещо като подарък. Нещо исках да го направя за един мой приятел там, за да му честитам рождения ден. Да му построя там нещо. И да. Показах ви замъка си, всичко. Очаквайте следващия път да направя поредица на Майнкрафт също. Където ще построя още няколко неща, т.е. на Creative. Или на Survival, само да намеря, само да отида да щупя дърва. И да. Това е всичко от мене, надявам се да ви е харесал клипа. Ако и така, може да се лайкнете, също да оставите по един коментар и да ударите един абонат. И това беше всичко от мен и чао!